Моята вода е мобилното приложение на Софийска вода, с което бързо и лесно получавате директен достъп до личния си клиентски профил и си осигурявате сигурна връзка с нас. Моята вода може да изтеглите от App Store или Google Play на вашия мобилен телефон. В случай, че нямате клиентски профил, ще трябва да въведете информация във всички задължителни полета, обозначени с звездичка. Ако вече имате направена регистрация, е необходимо само да впишете имейл адреса и паролата си. След въвеждане на необходимите данни, можете да стартирате Моята вода. В мобилното приложение виждате баланса по сметката си и имате достъп до всички издадени фактури през последните 2 години. Можете да съпоставяте месечната консумация на вода във вашия имот с отразените количества по фактура. Веднъж месечно мобилното приложение Моята вода ще ви изпраща напомняне, когато сте в период на самоотчет. Въвеждате данните от водомерите си в празните полета и те се генерират директно в нашата система. По този начин гарантирано във фактурата ви за вода за следващия месец ще бъдат отразени реално ползваните от вас количества вода, а не прогнозни такива. Мобилното приложение осигурява бърз и сигурен начин на плащане към Софийска вода, като информацията за успешното таксуване ще бъде отразена до 3 дни. През него можете да заявите електронна фактура или желание за известяване чрез SMS или имейл за предстоящи планирани прекъсвания на водоснабдяването, а чрез интерактивната карта можете да видите къде в София има текущи и планирани ремонтни дейности или да подадете сигнал за нередност по мрежата.